Така че отново институциите оставиха хората с пари да напазаруват изборите. За съжаление, това се случва за пореден път. Като моя констатация за тези избори, говоря конкретно за политическа партия ВМРО, че позициите, които ние имахме през 2011 година, сега са удвоени. Бързам обаче да уточня, че това нищо не означава. Ако в българските институции не влязат хора работливи, почтенни и не ангажирани с интереси партийни или някакви други, нещата в България няма да се променят. Това е общата констатация и поради тази причина много хора и в София, и в други градове на страната не излязоха да гласуват.